Така, муцунката е зашита и е време за първите отяжки. Т1 е ясно между 21 и 22 ред, реално тук долу, където зашивахме муцунката. Разстоянието, къде беше, го прочетох. Разстоянието между Т4 и М4 е 4 бримки, т.е. аз искам ето това разстояние да си отбележа. 2, 3, 4, не е така. Една, 2, 3, 4. Ето така. Въпросът е да са тук в средата. Да е центрирано, да не ги изместим от единия или от другия край. Нагласила съм си джинс за отяжките и започваме. Само да си погледна пак картинката. Т1 е тук в главата. На реда, където е отдолу на муцунката. Т2 е тук долния външен ъгъл на окото. Така, оставям си малко. Т3 долния вътрешен и Т4 излизам тук, където ми е червената игла. Ето така. Изрязвам го и същото го повтаряме от другата страна през главата на този последния ред от муцунката. Външния ъгъл отдолу на окото, вътрешния долу на окото и излизаме където е зелената игла. Ето така. Махаме иглите да не ми пречат и затягаме. Внимателно, за да не се изкъса конеца. От едната страна си затягам. И от другата. Оп. Така. Сега скривам тия конци да не ми пречат, че ще станат много. И след малко преминаваме към втората тяжка. Вземам си конец за втората. И да я погледнем как беше Т1 и Т6, как се падат през една бримка, мисля, че бях. Секунда. Т1. Между ред 6 и 7, реално тя муцунката тук е началото. Нали,
така се плете. 2, 3, 4, 5, 6. Между 6 и 7 е тук. Да си сложа този маркер. И тук е център. Те едно ще от тази страна и те ще излезе от другата. Така, започвам от тук. Точка Т1. Излизаме през Т2, която е тук в долния вътрешен пак. Край. След това Т3 е тук на горния вътрешен край на окото. Хайде де. Пречи ми тапичката. Така. Отсреща Т4. Така. Т5 и излизаме тук. През Т6 на 2 бримки разстояние. Ох. Избягахме от фокуса. Не, това е една. Една, две. Ето тук излиза. Тъй желателно е да си сложим някакъв маркер, да не си държа пръста там, но... И сега пак стягаме внимателно. Ето го. За сега. Прибирам конците. Някъде реших трудно да мина.